7 минути с електронната музика. Синтезаторът е равноправен музикален инструмент с импресионистичен характер, защото може да съчетава в себе си всички звуци, включително и природните. Той няма нищо общо с създадената за него представа, че е техническа протеза. Но за да стигнем до тази афористична защита на синтезатора, трябва да се измине пътят, започнал преди 60-тина години, с конструирането на първите електронно-музикални инструменти. В студиото за електронна музика в Радио София, създадено през 1974 година, е записана електронна музика за над 300 игрални, документални и анимационни филми и театрални постановки и над 200 телевизионни радиопостановки. В края на 1980 година в зала България се състоя и първият концерт на живо на композицията на Симо Лазаров 1300. Мисля, че се опитвам да преведа на езика на музиката най-съкровените чувства на всеки един от нас, да създам едно музикално произведение, което би било покана за пътешествие, като при това предоставя на слушателя сам да избере своя маршрут. Тази музика печели все повече приятели. Може би защото отговаря на ритъма на времето, на нагласата ни, а може би защото е добро съчетание на съвременните изразни средства с вечната музика. Електронната музика днес присъства навсякъде, приплитайки се понякога с други музикални течения, преодолявайки проблемите на чистата електронна музика и осъществявайки един синтез между различните видове музика.